И какво става хора, днес ще видим, ще показвам бейса в цунами vs Дронго. И ако искате такива видео, ще абонирайте за канала, дайте лайк на това видео и да продължаваме с моята база. Първо имам Алеси от 20 квадрилиона, Матео на 100 лева 8,24 квадрилиона. Така, Есок 17 квадрилиона, Матео 8 квадрилиона, Алеси от 2 и 1 квадрилион, 1 квадрилион, 1, тук 1 квадрилион, 1 квадрилион, всичко квадрилион. Сега един и най-силното нещо в базата ми. Това е секрета. 33 квадрилиона секунда. Това ми е най-силно, това ми е базата. Само да направя една настройка, ще покажа. Добре, ще ви покажа една настройка, може да не знаете, да ви е полезна в стила Brain Rot. Сега що ми дойна пак. Така. Влизам си в сървъра. Така. Да ви покажа една настройка, която може да ви е полезна. Така. Ако сте ето така и не искате да се движите назад и вие така, искате така да се движите, тук е настройката, отивате тук и трябва на последното Mobile Shift Lock. Трябва да ви е на on, за да работи, натискате да трябва да ви е на синьо и така. И чао.